има две кутии. Едната е за гласуване за кола на забора. Всеки трябва да е получил бележка. Попълнете за тази кола, която най-много ви харесва. Не бързайте, до края на деня има време. Другата кутия е за дарение за изгорелия офис на Форт Маняк. Нека му помогне. И тези, които искат да си купят календарчи или четвърчи или нещо подобно, початъкте има достатъчно.